Здравейте, хора! Голяма бърканица става току-що. Сега играем Among Us при Сабина. Тук е зелен екран, който в още по-добри видеа ще имам да сме отрязани. Да, ама това ще стане, когато се видим пак. Или... Когато стане. Този път обаче ще виждате екрана и на Рали, което ще бъде яко подобрение. И моята камера. Да. Няма ли е така през цялото време да сме? Аз играя тук. Не. Така, сега направо отиваме да играем. Създавам аз мап. Ти чакай за код. Да. На кой мап? Буквално трябва да избера да класик, защото го не иска на други. Или Airship, защото ще играем на класик мода, а не на Hide and Seek. Бутнах такова някаква дъска. Призавирам под масата. Давай, въвеждай кода. Хора, въвеждам кода и да... Камерата не пусна. Опа! Хора, сори за 5 минути, секунди. Така, въвеждам кода. УК. Такова. Такова. Ръб. Буквално аз ще я въвеждам, защото тя не може. Тя е тъпа. What? Oh my god. Да изчакай малко. Ето ме. Веднага влезна човек. Да. Така трябва да е. Да, наистина. Чакаме за още хора. Лупчета. Лупчета. Аз за сега ще избера да сме с роли, защото искам. Да. Хора влизат. Хора... Ще се видим като станат 15. Буквално хора има някакъв матчинг с мене. Уи. Ние след 2 човека ще сме 15, така че няма да изключваме за сега. Ще си седим. Сабина яде картофи. Буквално сме 15 човека и стартваме. 3, 2, 1. Да, продължаваме така. Буквално не видях таск в митинг. Здрасти! Хай, аз ти сложих трекер, май, или не успях? Зеления е буквално импостър според мен. Аз дори нямам предположение кой може да е. Държиш се много с. The imposter is sus. Oh no, oh my god, аз не мога да... Слагам на този трекер. Мога да тракна. Дай да ти сложа един трекер. Бей, чакай 6 секунди. Как се взима буквално трекер? Слага трекер. Това е роля. Репортнаха. Ти умря! Тъпа ли? Бегаме. О, не, и аз... Репортнаха! И аз... Да видиме... Не! Буквално винаги забравям да настроя времето на гласуване. Сега трябва да чакаме. Ама разбира се, вас няма да ви караме да чакаме, така че вас ви спираме и вие ще ви се покаже след 1 секунда. Хора, това е Toxic Waste към Summer Match. И свържени гласуването тъкмо.
Тя искаше да ми покаже Toxic Waste, който го нарече Sour Patch. И буквално тя сега ще умре, защото не следи играта. Така, аз ще се спална. Буквално имам някаква роля трекер, дето въобще не знам какво се прави. Някой ме уби. Трекер hint plan to watch their movements on the map. Хора, аз не мога да се кача по една стълба. Защото си тъпа. Буквално там има едно юз. Узе. Ей! Буквално не знам на къде върва. Дори не знам къде имам таско. Аз не изпълнявам таскове. Аз право. Because I don't know, because why? I don't know why. Репорт, боди! Някой биха! Имам трекер! О, не. Бегаме. О, не, и аз. Репортнаха! И аз. Така. За това хора, гласуваме за някакъв Proof Onion. О, колко бързо този път мина. О, парафония не има толкова гласа. Да. Добре, дано да е импостър. Импостър ли? Не! Ужас, хора. Не знам къде да се спълна. Аз не. И натискам нещо, разбира се, защото... И ще умра скоро. Аз търкам кристалче. Така, хора, не знам какво търкам. Стига си пушкала, бе. Какво е това буче? Това е някой му е умрялото животно. Защо видите да го изям това буче? Прави квестове. О, не, някакъв ме гони. Ще спечелим, ако... Дай да ти сложа един трекер. Така. Хора, според мен е кафявата мечка просто. Според мен, да, или кафявата мечка, или някакъв... Буквално я видях как се опитва да ме гони, но не успя. Вау! Аз гласувам за мечката. Но мога да ядна. Има и за тебе гласове. Тъпа ли си това? Казва кой е гласувал, кой не е. The imposter is us. Омага за малко да си помисля, че двама нали не съм искала да изпълнени. Аз за малко да си помисля, че мен искаха да ме махнат. Не ми е най-близо това. Ай, тук. Ей! Ей! Аз си направих официално всички таскове за другата... Не мога. Тя ми гледа пръста къде е, буквално хора. The imposter is us. Пием си водичка. Пия. И се наливам. Добре, това не е за този контент. Да. Туалетни. Не! Уби! Убига за вида. Loser, аз уинах. The imposter is us. Хора! Буквално току-що изключи записта, когато тръгна да каза The imposter is us. Тя отиде да ми взима водичка, защото и казах. 15 човека сме. Найс! Ау, бе! Не! Тя ми фърли раните да ще умра. Умри! В кофа. Няма.
Минджухът на хиндури на лимон. The imposter is... Има още някакви звучета. Радвам се. Бучета, бучета, букчета. Оф, не мразя го тоя квест. На букчета сте, на букчета. На букчета. На букчета. Букчета, на букчета. Букчета. Ще мукнеш ли най-накрая? The imposter is sus. Обихаме. О, къде си, Савино? Къде си? Мога да те протекна. Буквално прави таскове, моля те. Тя е импостър! Аз ги следя буквално. Аз протекнах ето я май. Аз буквално ще скипна. Мити Сърч. Сърч от Brawl Stars, който играе Brawl Stars, знае. Тя не играе. Лузър. Буквално аз вече не играя толкова много. Аз не играя толкова много вече, защото ми писа. Да, аз направо играя много, мега много. Оф, Матин. Именно какво правиш? Защо ми местиш раницата си, Ан? Ще ти я изхвърлям през прозореца. О, мага. Окей. Абе, спри със своето Sour Patch. I'm a gamer. Давай, играй, бе. Ти не гласува дори, май. Гласувах за скип. Къде си? Аз съм умряла. Си? Не си. Буквално. Сигурна съм, че не си. Не бе, те импостори с... Къде има някакви, които... Weapons. да Къде могат беше Weapons? Kill. Не помня къде беше Weapons. Аз се опитвах да килна импостър. Ей, Виктори на импостърите! Това ни беше за жалост последния рунд. Да. Чао! Love you! Please subscribe. Ако ни обичате. Да. Like, go... Колко? 100. 100. Bye bye. Ам нам нам.